го е златото, виж. Мисля, че сме забрали драгите. Не, драгите са тук, е тук вътре. Без драги хващаме около 2-3 грама. Само толкова. А с драги... Къде спряхме тук в нищо, гледай. Айде! Айде да направим едно бързо включване. Колегата толкова много бърза, че чак забрави пътя за къде е тръгнал. Не можем да го настигнем. Колега, спазвай знаците, бе! Така започва днешния ден. Малко късно тръгваме, но важно е да идем на реката, да разпустим хубава музика. Времето е доста топло, но климатика се работи. Колегата бърза, е там по-напред, е там. Мисля, че до около 20 на минути ще сме на реката. Като се разпънем, смятам, че днес ще поработим така доста добре. Подготвени сме. И накрая на деня ще видим какво ще покаже. Пътят продължава. Бях забрал да ви кажа, че е доста дълъг. Тук колегата вижда се. Питат ме къде е реката. Как да им обясня къде е реката? Айде до след малко. Къде отиди това колегата? Какви сте етри, бе? Колега, чакай малко, бе. Чакай, бе. По-висока, ама няма как. Амазонската джунгла. Да. Няма, не. Давай сега да видим къде отиваш. До къде стигнеш, добре. Чакай да видя. Ако има, добре. Охо, то тук било прохладно. Браво. Ето го. Вижте го, къде идва този човек. Колега!